Зодия Рак – архетипът на майката. Когато погледнем към зодиакалното колело, няма знак, който да излъчва топлина, грижа и емоционална дълбочина по начина, по който го прави Зодия Рак. Управляван от Луната, символ на интуицията, емоциите и майчината енергия, Ракът олицетворява архетипа на майката. Онази неуморна сила, която дарява закрила, любов и безопасност. Представителите на тази зодия са не само пазители на семейния уют, но и пример за емпатия и безусловна обич в свят, който често е студен и хаотичен. Домът – центърът на Вселената за Рака. За Рака домът е свещено място. Това не е просто физическо пространство, а свят, в който любовта намира израз чрез грижи и внимание към детайлите. Раците са известни с това, че умеят да създават уют и топлина около себе си. За тях домът не е място, където се прибираш само за да си починеш. То е отражение на техния вътрешен свят. Всеки ъгъл, всяка малка подробност е символ на обич и стремеж да се създаде сигурност за близките. Никой не умее да прави семейни вечери като Рака. В тези моменти те разкриват цялата си душа. Дълги разговори около масата, споделени мигове и разказани истории са техният начин да предадат усещането за принадлежност и близост. Емоционална дълбочина и интуиция. Представителите на Зодия Рак са известни със своята силна интуиция и способност да усещат дори най-деликатните промени в емоционалното състояние на хората около тях. Като майката на зодиакалното колело, те разбират, че любовта не винаги е лесна и че често изисква жертви и проява на огромно търпение. Ракът може да почувства болката на другите и да предложи утеха, дори когато думите са недостатъчни. Силата на техния емоционален компас ги прави изключителни в подкрепата и разбирането на близките си. Те не просто слушат, те чувстват всяка дума, всяка емоция, всяко движение. Майчината обич, безусловна и всеотдайна. Както майката, която никога не се отказва от своето дете, така и Ракът е способен на безусловна обич. Тази зодия се раздава напълно, понякога до степен на самоотрицание. За тях щастието на близките е над всичко. Те умеят да бъдат крайно защитни, но това произлиза от дълбокия им страх да не загубят онези, които обичат. Под меката им черупка се крие несломима сила, която може да победи дори най-големите трудности. Никой не умее да се грижи с такава всеотдайност. Ракът ще бъде там в най-трудните моменти. Ще те утеши, ще те подкрепи и ще ти покаже, че каквото и да се случи, винаги има надежда. Предизвикателството на емоционалните вълни. Но заедно с нежността, Ракът носи и силно изразена емоционалност. Това може да го направи уязвим на наранявания и понякога да го накара да се затвори в себе си, като Рака, който се скрива в черупката си. Хората от тази зодия се нуждаят от време, за да обработят болката и разочарованията си. Но когато се върнат на светлината,
Те са по-силни и мъдри. Ракът – извор на любов и топлина. Ракът е повече от просто зодия. Той е символ на топлина, сигурност и майчина грижа. В свят, който често ни сблъсква с предизвикателства, представителите на тази зодия са светлината, която ни напомня, че винаги има място за любов, прошка и ново начало. Техният дом, тяхната прегръдка, тяхната доброта, всичко това прави света по-добро място. Те са неуморните строители на връзки, които издържат на времето и напомнят за най-важните ценности – обич, състрадание и вяра в доброто.